Най-добър дизайнер, бранд авангардна, алтернативна мода за 2020 година. Досио Досев. Скъпи гости, изключително радостен съм, че съм удостоен с тази награда. Благодаря преди всичко на госпожа Мария Бонева, която направи това нещо да се случи, защото именно Code Fashion ме номинира за тази награда. Благодаря за всички, които гласуваха за мене. Благодаря на моето семейство, което ме подкрепя безусловно. И въпреки кризата, искам да ви обявя, че аз вече пуснах и новия луксозен лейбъл Black Досио Досев и се надявам скоро той да бъде в мрежата за продажби и вие да бъдете мои клиенти. Честита награда! Вие може би сте човекът, който задава авангардната мода в България. Очаквахте ли да получите тази статуетка? Честно казано, аз съм безкрайно изненадан от тази номинация. Работя близо 35 години, за да се случи това нещо. И мисля, че това е естествения начин за развитие. Абсолютно е естествения ход на нещата. Споменахте и от цената на наградите, че вече сте създали нова линия, която да е по-универсална. Ние тази вечер също бяхме подбрали един доста интересен dress code Fashion Unlimited. В тази връзка българите започват ли да се обличат по-различно, по-смело? Българите винаги са се обличали смело и винаги са се обличали авангардно. Аз оценявам българската култура на обличане, което не прави по-лесна нашата работа, а всъщност доста по-трудна, защото особено в това време на интерактивни и какви ли не други обстоятелства, ако ти не можеш да предложиш нещо, което да ангажира вниманието на клиента, ти просто си загубен. Затова трябва нон-стоп да изграждаш себе си и да изграждаш лейбъла, за който работиш. Моят живот е доста, бих казал, интересен. Доста пъти съм се отказвал и съм работил с други марки, но от 10 години просто казах стоп, ти трябва да правиш Досио Досев и това е до края на живота си. Името ви показва доста красноречиво. Още веднъж честито за наградата и пожелаваме още много успехи. Много ви благодаря за това, че Code Fashion ме номинира и пак искам да изкажа благодарност на всички, които гласуваха за мене и направиха това нещо да се случи. Благодаря ви. И ние ви благодарим.